Горе-долу по това време в Западна Европа нещата вървели на зле. Държавите се управлявали в старите варварски традиции, като ако кралят бил мъдър, управлявал мъдро, ако бил глупав, управлявал глупаво. Често обаче се случвало един глупав крал да бъде заменен от друг по-глупав крал, който, например, слушал само блюдолистите, назначавал симпатичните, а наказвал само грозните. Към края на 12 и началото на 13 век, горе-долу, когато царете Асен и Петър освобождавали България, в Англия нещата станали силно нетърпими. Страната била постоянно или във война с Франция, или в гражданска война. И кралят и принцовете, както си му е редът, събирали средства за кампаниите си, като вземали заеми от други благородници и като увеличавали данъците на поданиците си. Когато Ричард Лъското сърце станал крал, вместо да се опита да възстанови държавата си, решил да се прослави в светите земи на днешен Израел и започнал подготовката на третия кръстоносен поход. И пак, както си му е редът, крал Ричард взел нови заеми и наложил нови данъци. Освен това назначил на държавни постове само хора, които си плащали за тях. Стигнал до там, че за свои заместници назначил 2 души, които си платили да управляват Англия от негово име. След като крал Ричард се върнал в Англия, той подновил войните срещу Франция. А когато умрял, неговият наследник, брат му Джон, също продължил да воюва. Той също си набавил пари по познатите начини – заеми и високи данъци. Накрая крал Джон геройски загубил войната с Франция, а с това и по-голямата част от земите си. С това чашата преляла. Бароните на севера не получавали нито парите от заемите, нито плодородни земи във Франция. Затова през 1215 година те се вдигнали на бунт и за няколко месеца превзели Лондон. Написали своите искания, които кралят след това трябвало да изпълнява. Тези искания били мирен договор, който се нарича Магна Харта Либертатум или Великата харта на свободите. Магна Харта Либертатум, освен мирен договор, е и закон, който има власт над краля. Това всъщност е първата конституция. Навсякъде другаде по това време всеки крал е бил над закона и е можел да го променя когато и както му скимне. В Магна Харта обаче властта на краля се ограничавала и така се създавал определен ред. Това е записано в самия увод на Магна Харта, уводът, който се нарича преамбюл. Никой не стои над закона, нито цар, нито законодател. Тоест, законът важи за всички, без изключение. Магна Харта е и първият документ, в който се описват правата и задълженията на държавните органи. Например, член 61 създава нов орган – Съвет на бароните. Избират се 25 барона, които да съблюдават спазването на тази харта. Ако кралят престъпи който и да е член на Магна Харта, 4 от бароните на съвета могат да изискат незабавна поправка на нередността. Ако това не стане, съветът може да запорира имотите на краля. Някои членове правят първи крачки към независимост на правосъдието. Никой кралски съновник няма право да решава делата, които са подсъдни на кралските съдии. Кралят назначава за съдии само такива, които познават закона и възнамеряват да го прилагат добре. Също така се поставя ред за определенето на данъците, които са били основният проблем за бунта на северните барони. Нито налог, нито плащания ще бъдат налагани от краля, освен по всеобщо съгласие със съвета на бароните. Така Магна Харта е първият документ, от който държавите по-късно почерпват опит какво да запишат в своите конституции. А най-важните неща във всяка конституция са следните. Конституцията е върховен закон на държавата,
който може да бъде изменян само по строго определен ред. Никой не може да бъде по-силен от Конституцията, нито да й противоречи, в това число и законите. Също така, нито орган, нито човек може да бъде по-силен от Конституцията. В Конституцията още са записани основните права и задължения на гражданите и на държавните органи.